Честит рожден ден to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daisy. Happy birthday to you. Пожелаваме ти всичко най-хубаво. Да слушаш шефа. Да, виж как знае. Всичко, което си пожелаеш да се сбъдне и да ти увеличат поне 5 пъти заплатата. Естествено след моите. Айде, без изкарване на празник. И много подаръци, да. Това е много важно. Айде. Чао и много поздрави от морето. Айде, морето. Как да го спра?